Ето е моята рецепта за люти чушки. Една малка лъжичка сол, малка лъжичка захар, 2-3 зърна бахар, 7-8 черен пипер, синап колкото искате. Аз слагам повече. Хем е красиво. 2-3 скилитки чесън, така си ги нарязвам. Морковчета за красота. 1-2 чадърчета копър. Другото го накъсваме. Няколко черета за красота. Може и с грозде. Става много приятно. Сладко грозде, лютиво. Като напълните буркана, доливаме оцет догоре. И нищо повече не правим. Това е цялата рецепта. Който иска пукани, който иска не пукани. Само с оцет, без вода. И трябва цяла зима. Даже оцета може след това да си го ползвате за овкусяване на салати и някакви други ястия. Наливаме догоре. Да покрият чушките. И готово. Супер проста и лесна рецепта. Красота!